Националната агенция по приходите поема пълния контрол над хазартния сектор, решиха депутатите с окончателни промени в закона за хазарта. По време на гласуването народните представители от Обединени патриоти редактираха предложението си за увеличение на първоначалния капитал за издаване на нов лиценз за хазартни игри. Така за отварянето на казино ще бъдат необходими 1,5 млн. лева, а за зала с игрални автомати 500 хиляди. По време на дебата в парламента представители на хазартния бранш протестираха пред него. Целят да затворят средния и малък бизнес, да оставят на пазара само големи играчи, да го лишат от конкуренция. Това автоматично означава влошаване на услугата, означава това, което сме видяли при подобни действия в други държави, неимоверно разрастване на незаконния хазарт. Депутатите одобриха и текстовете, предвиждащи минимум от 10% от остатъка от постъпленията на българския спортен тотализатор да бъде заделен за фонд култура, а с парите да се подпомагат българските творци. В същото време мнозинството отхвърли предложението на лидера на НФСБ Валери Симеонов казина да има единствено в 5-звездните хотели, националните курорти и пограничните райони на страната.